Айде да започнем влога и ние. ...23 септември, 25 градуса, 6 часа след обяд, идеално време за каране. Няма никой. Отиваме да се повози малко до село Сгалево. Че хубаво блести слънцето. Един от малкото оставащи хубави дни. Си пуснем визиорчето малко. Сега ще видим дали ще има търсения ефект да се чува и мотора и гласа ми, защото до сега клиповете ги правих с ветробран на самата камера GoPro 12 Hero и мотора се чуваше много хубаво, обаче вътре като почна да нареждам и не се чуваше нищо. А пък гледам другите мотовлогъри си говорят. Интересно е. Следвам няколко мотовлогъра. И Мото и CHT. Мисля, че CHT почнах първо него да следвам. Тук ще трябва да опъним патериците. Та място, където ще отидем сега, за да тестваме микрофона, е село Сгалево. То е близко до Плевен. Някаква баничарка ще ни надмина. Човека бърза. Не го бърка камери, триноги, глоби. Виж, че си изкарва заплатата с книжката. Не съм си закопчал каската. Много съм добър. Готово. Сега има уникален вятър в ушите ми. Мисля да сменям тази каска на Нолан. Много е хубава за парите си. Обаче ми е шумна. Служих комуникация вътре, след 100 км не мога да се чуя мислите, пък ама ли някаква музика. Страшен вятър.
Ще проверя дали съм си затворил въздуховодите, то направо не е истина. То предния не е затворен, ама GoPro-то съм сигурен, че пази от вятър. Тук отстрани направо голямо шумене. О, това и заради адаптера сигурно вече шуми повече. Ужас. Не се стига за това нещо. Да, от адаптера може да се шуми. Хубавото е, че имам тапи за уши, които не съм сложил в момента. Купих си ги от Линса Мото. Alpine. Само че не е рейс варианта, а турист, мисля, че бяха. Тъй като рейс варианта обешемява много. Та 30 на лева някъде струваха, обаче са наистина доста добри. Ограничават шума. И въпреки това чуваш в смисъл чуваш някакви неща, като с по-малка скорост се чува добре. Всъщност е ги тук. Сложил съм си ги на ключовете да са ми под ръка. Може и на връщане да ги сложа, защото определено с този адаптер на GoPro нещата са още по-ужасни. Тук ми е комуникацията, тук ми е адаптера. И от двете страни блъска вятър. И каската от аеродинамична става супер шумна. Но пак повтарям, и преди това си беше шумно, така че просто сега дигна шума. Като имаме предвид, че все пак е септември месец, навънка нека да няма вятър. Не е нещо особено, все пак си има някакъв вятър и допълнително мотора като се движи, той нищо, че е пистов, пак си минава немалко вятър. Да разкажа, смисъл, отскоро съм моторист. Първият ми мотор беше FZ6. Като за първи мотор беше много хубав, обаче страшно много ме духаше вятъра на някакви по-високи скорости, направо беше нетърпимо. И всички приятели ми казаха да си взимай пистов мотор, вземи си турист, много по-удобен е за каране, права стойка, не измаря, не те боли кръста и всяка такива. И реших, че на тия години, като съм станал моторист, ако си купа някакъв по-хубав турист, на 100% няма никога да пробвам с пистов мотор. И поради тази причина реших да си взема пистов, така за кратко да пробвам. Ами, какво ви кажа? В смисъл, мотора е веднъж. Мотора е 2007 година, Honda CBR 600RR. Най-леки от всичките генерации. 119 кончета. Много приятно върви. Много е плавен, като всяка една Honda. Поне така са ми казвали, не съм карал друго, освен моите два мотора. Сега, ако искате да направите някакво бързо изпреварване, мога да върнете предавка назад. Ама при такива по-леки изпреварвания никакъв проблем. На 6-та се преварите. Само си подавате лек газ и готово. Сега, наистина съм
доста така скептично настроен от това, което се чува на клипа, защото в момента наистина е страшен ветрилник в каската и аз почти не мога да се събера мислите, пък ама ли да говоря. Аз съм с ниска скорост. Направо не знам. Имаш нещо разлято на пътя. Значи прилегнал съм и пак нищо. Тоест убеден съм вече, че от адаптера на GoPro. Ужас! Да ви разкажа как се навих. Значи от малък исках да карам мотор и естествено моето семейство бяха твърдо против. Сега не знам доколко е естествено, но ми е естествено, защото майка ми и баща ми никога не са харесвали мотори. После се ожених, първо дете, 10 години по-късно второ дете и 2 деца, викам сега или никога. Тъй като моята жена беше твърдо против, се наложи да купувам велосипед и да й показвам, че мога да карам велосипед. После се наложи да изкарам курса и чак тогава си взех мотор. Абсолютно неподготвен отидох на курса, никога не се бях качвал на мотор да карам. Бях се качвал просто е така, само на познати на моторите, да видя какво е усещането. Отивам аз при инструктора, обяснявам му някакви неща, като това, че съм нисък и ми трябва нисък мотор, че никога не съм карал. Между другото и той беше учуден. И криво-ляво, първо качване, падане. И други хора падаха на този курс, право беше някакъв ад. Викам, край, никога не мога да изкарам книжката, тия хора се изпоприбиха, тук повечето бяха карали. Обаче се вземах в ръце. Всичко е до това дали го желаеш твърде много или не чак толкова. Ако както на мене ти е мечта, няма вариант да не станат работите. Включваме се отново. Готови сме. Свършихме работата, за която дойдохме. И сега се прибираме. Колко сна? 7 часа.
Бе. Куче умрял. Значи с този моtovlog точно това ме притеснява, че говоря само глупости. Сега, кучето не е умряло. Явно. Ама какво се прави? Понякога ще се изпускаме така. Надявам се да не ви дразни много. Така. Сега съм си сложил тапите на ушите. Както ви казах, на идване беше голям шум. От едната страна комуникация, от другата страна медиа адаптер за GoPro-то. Така вече е по-приятно. Пак се чува, че има много вятър. Това е нормално. Иначе сега съм решил да си купувам нова каска. Тъкмо може да дадете акъл малко, тези от вас, които ползват. Харесал съм си Shark Spartan GT Pro Carbon, която има много хубави ревюта, че е безшумна. Дай му възе! Сечкин, да, това е другия човек, който гледа. Голям фен. Нон-стоп на задна гума. При мен не очаквайте задни гуми. Абсурд. Аз не мога карам на две гуми, по камъни на една. С новата каска се надявам нещата да са доста по-добре. Все пак е и доста по-висок глас. Гледах в описанието, че има някаква система, която елементите на каската така са направени, че да бъде по-безшумна. Като е напича пак с комуникации, с GoPro кабели, адаптерчета и всякакви такива красоти. И отново ще бъде не това, което трябва да бъде, поне да една идея по-добре от тази. Въпреки че тук без тапи направо си азор. Откровенно и казвам зор си. До 100 км окей. И там нататък си азор. Види, караме на дълги, да ни виждат. Оп, като скок. Още налягаме по завоите. Не, че скоро ще се случи. Това нещо става много скаране. Един път пробвах да дигна мотора, беше голям сняг. Само едно пресецване успях да достигна. После реших, че не е нужно да се занимавам с глупости, защото много ми се иска да дигна мотора на задна гума. Ама не е моето. Харесвам да гледам хората как ги дигат. Хората имат и сериозни падания при това. Така с нещо ми се иска да ги пропусна тия хубави преживявания. Няма какво да стане и мало да става. Щипни го
вика, няма какво да стане. Това ако стане, имало да става. Както аз сега влезнах в тази дупка, значи това е на 100% сигурно. Гледате ли на някъде, вие отивате там. Виждате ли тук, как продължавате да гледате в нея, както аз сега направих, на 100% сте вътре. Не на 99, на 100. То просто съзнанието ти те води на там. И ако си с ниска скорост, шоу. Абсолютно шоу. А и другото, което е, като нов моторист открих, че колата си на 6-та с 100 и над там за 30, а ако върнеш без да искаш на трета, не е готино. Мисъл, просто ви казвам, нали? Да не си мислите, че така ще направите бързо изпреварване. Почва едно сучене на задницата, наляво, надясно, наляво, надясно. И си стиснал зъби, хората реално не ти виждат физиономията, си мислят, че се правиш неинтересен. Реално погледнато се чудих дали ще успея да влеза в пътя. За щастие, леко с гъста контролирах нещата и се оправи някакси. Значи е сега пак две дупки. Добре, че минах по-бързо, защото ще бъде шоу. Тия неравности и ужас. Сега тук излизаме на главен път и ще препична къси, защото вече става по-тъмно. Се надявам и на къси да ме виждат, защото иначе ще се заслепявам тези, които са в отсрещното и с отсрещното платно. И на тях няма да им е приятно. Това печага няма да очакваме. Табела как ти се да спомниш, че някой се пише. Така, да се проверим инвентара дали е тук. Всичко е тук. В смисъл проверявам. Реално комуникацията няма какво да я проверявам, защото тя е вече от доста време ползвам, може би година. Обаче GoPro адаптера го служих днес. И го служих с едно велкро, купих с 3M лепенка. Уж го дава, че държи до 7 кг. Надявам се да държи наистина. Идеята е, че такива неща, когато правите, е хубаво да ги затоплите с топъл въздух, с шуар, там няма значение. Аз го почистих само мястото, след което го избърсах с сухо парче и го лепнах. Принципно и така става. Въпросът е, че е хубаво да се изчака 24 часа. Обаче нали съм си купил микрофон и адаптер и викам, не сега, трябва да го пробвам. Да видя дали всичко ще бъде както трябва, дали се чува. Между другото CHT много ми помогна за всичко, което ми беше нужно като информация. Питах го и за камерата, той по принцип предпочита GoPro. Сега гледам, че в последните клипове нещо почва да предпочита DJI заради проблеми, които има с буксата на GoPro. За сега аз не съм имал този проблем, но аз не съм използвал тази букса. Та ще видиме дали при мене ще има някакви такива драми.
В този ред на мисли микрофона той ми каза какъв да си взема. Мислих, че ще светне, ама не светна. И затова спрях в последния момент. Сега да не улучваме шахтата. Пича е супер, в смисъл супер отзивчив. Пиша му, няма никакви проблеми, веднага казва това хубаво ще свърши работа. GoPro-то като го взех, описах за карта памет, това си взема, тъй като се колебаех, имаше едни на SanDisk, които бяха малко по-евтини, пак се водеха Ultra Speed, но той ми каза да взема Pro версията, която естествено беше доста по-скъпа, но тъй като в крайна сметка трябва да се вземе нещо, което ще върши работа, реших да го послушам и определено не съжалявам. Картата безпроблемно записва, много хубаво качество изкарва според мене. Сега като ми трябваше адаптер, го питах GoPro Media Mode или адаптер да взема, той ми написа, че всъщност Media Mode е супер, обаче пада батерията и съответно има проблем с това нещо, като ти пада по-бързо батерията, пък GoPro не се славят с много хубави батерии, много издържливи. 12-ката държи колко 70-80 минути на 4K, но да сложа и Media Mode, който да ми черпи от батерията, ми се струва, не знам, кофти ми се струва това нещо. И заради това го послушах и си взех адаптер за микрофон, след което си взех и пак микрофон, който той ми препоръча, Rode Professional, нещо си лава, не го запомних. И така, това е за днеска. Прибирам се, ще тествам какво се чува. Надявам се всичко да е наред. Айде!